Кой е най-големият ти страх? Красотата. Да, тя може да бъде опасна, факт. Или така, и така. Тук преди време беше на гости доктор Денкова. Тя каза, че красотата е преди всичко вътрешното усещане, така че да. Да, да, ама иначе процесът е страх. Така. Важно ли е за теб първото впечатление? Да. Много можеш е важно. Можеш да добиеш представа. Много е важно, да. А имам нещо, което ме води винаги към... Това, което е истина. То излъчването е първо, после може да се замаже с нещо. Да. Така е. Вярваш ли в конспиративни теории в НЛО? Не. Е, стига да е сега ти като един артист, трябва да си се разви такова развинте на въобразие. Вярвам в Господ. Не, ми аз... Който изключва конспиративните теории. Той ми изключва. Той просто ги е създал. Да, той ги е създал за наша заблуда. Да не види акъла, да се вика. Така е. Какво е луксът според теб? Луксът е да можеш от най-простото нещо да се радваш и да ти е, да е най-красивото. Кога плака за последно? Преди 2 минути. Преди да влезе в студиото. Защо? Мога ли да те попитам? Защо или е лично? Ами няма... да, може майка ми, която е в... отдавна вече 3 години болна. Тя трябваше да отида в болница тази вечер и с нощи. И... затова плаках. Но аз и плача вече отдавна. Просто защото много я обичам и... така. Ме, така е живота. Такъв е живота. Да, такъв е живота. Майката е много... ми аз загубих майка ми преди 2 години. Тогава всъщност осъзнах, че тогава винаги наистина оставаш сам. Ма наистина сам. Защото каквото и да направиш, знаеш, че майка ти винаги е зад гърба ти. И когато вече я загубиш, е по-различно. И каквато идея, и моята е прекрасна. Тя просто е... жива е, но... каквото ти кажа? Онзи да, отгоре решава... Да. Така, коя е последната книга, която прочете? Прочетах една много страшна книга. Ама аз заглавия не помня. Тя такава много... страшна в смисъл... да, много страшна. На ужасите. Сега чета психологични такива трилъри. Не, на ужасите ми та... за един човек как затваря една жена, която не може да придобие и не mm-hmm. може да я вземе, да я затваря в едно мазе. И просто я държи там. Това е, да. После ще ти подсетим да ти кажа за един такъв сериал, ще ти бъде интересен. И последно от близ въпросите, мото, девиз или цитат, който следваш. Имаш ли такъв? Не. Имам всеки ден различен. Еми, това е много добре. Сутрин ставам с един, вечер с друг. Лягам с друг.